Какво става, хора? В тази пътя решихме да станем магазинери и нашата мисия е да стигнем 100 000. Дали ще успеем? Останете с нас. Айде, да ще поръчам нещо храна. Това. Айде, още едно такова. Виж. Какво правиш? Поръчвам, моли. И аз вече поръчах. Да. Чакай да поръчам и това хляб. Хляб. Не чак много. Един кашон да ти по-вкусно. Айде. Чакай, че малко ми е трудно. Готово. Ето. Това ще е малко цени. Това ще е най-го. Дай, увеличи с някъде $1 някъде. Айде, увеличавам храна на 3. Не, ще ги направя точно един. Айде, аз увеличавам с $2, не ме интересува. По-напред. Нали трябва да стигнем 100 000 коста? Добре, на добра цена има. Вижте каква добра цена. Какво направите? 3 лева един. Какво направите, бе? Той... Трябва да стигнем до 100 000. Чакай да почистя. Отваряме магазина. Какво направи? 1500, не? Какво? Мамо, 3,77. Айде, че хора идват. Отивай, аз ще пробвам. Аз съм на каста. Ана, казва, че портмонето му тук му... Тук се спира. 1,50. Казва, че... Ана... 1, 2, 3... 50... Трябва да почистя след тия. Намали малко цените. На кое? Най-скъпото. Където е червено. Виж където е червено. Виж където цената е червена. Аз тук съм го направил хубаво. Що го все пак трябва да стигнем 100 000, кой да прави. Ще стигнем малко тук. Тук е добре, тук е добре. Аз ще пиша. 7,72. Много бавно и той нещо, бе. 5,25. Трябва пак и да почистя. 4,50. Ето виж отзад те пише там Merry Christmas. Не знам, видях. Добре, имаме пари да поръчам още нещо. Чакай, чохо. Не бързай. Как? Чакай да продадем всичките неща чак тогава. Поръчай коледни неща. Поръчай коледни неща. Коледни. Когато отидеш на менюто, дали да поръчваш неща, има Christmas меню. Малко са скъпи, ама айде поръчай по един кашон. И 50. Какво?
Абе, много са бавни тия... Какво? Майко, чак сега видях, че пътят отидох. Готово. 5,50. 3,50. 6,50. Ето, всеки колен. Да. 4,50 и 475. Айде, 15 трава и 50. Насъбрахме доста паничи. Ма, останат само Добре, не знам. 1, 2. 3 по-опит. Единайсет. Залоги, Браво. Мамо, всичко отиде, бре. Дъхате колен нещо. Ма, така си казва. Да, поръчам ли? Давай. Мамо, какво става, бре? 10,10. 3,30. Свърши всичко. Че да почистим тия неща. Ето. Повече. Само коледни неща поръчай. Чай да видим цената. Колко... Айде, чай ще поръча още. Крисмас. Айде, шапки, това. Айде, пара изчезна. За 2 кашона, мамо. Да набавя много пари от това. 4,52, айде. $1 повече. Дигай цената с $1. Дигай цената с $1. Добре, браво. Айде. Да отворим магазина. Майко. Ще отнеме малко време да стигнем 100 000. Айде, който разбира, тук се спира. Да. Ще бъде малко трудно да стигнем 100 000. Ще отнеме малко време също. 18... Взимай, братко, взимай. Нападайте. Ама аз трябва да взимам и други неща, чакай. Чай, че нямам пари. Абе, да, сега нямам пари. Добре, но... Окей. Малко. 1,50. Опа! Опа, Първия ден свърши. Сега сме на втория ден. дойдоха ми нещата. Тя да ги редиш ти? Чакай, че трябва да почистя. Почиствай. Айде, много са бавни тия. 1,40. Уй. 1, 10, 5, 2, 3. Айде. Коста, всичко взимат нещо. Грей, каква е опашка?
Всичко може да поръчваме тук. Столове. Aba čakaj, stolove. Не гледам за по-напред. A, dobre. Има яки нещо. Znam. 6 и 60. Спокойниче. Може. Само ако поръчваме... Какво направиха те? Чай трябва да поръчвам. Ами, мадре ми. Поръча още ли нещо е? Но още хора идат. Какво правиш? Добре. Взима се трико и неща. Айде, че идва. Затвори магазина, бе. Що? Абе, сега, май. Добре, да затворих. Те са вътре вече, какво да са? Ама те пак идват. Иш. Давай, готово, те да се взимат. Мамо. Ай, то го отварям пак. Чай, аз да поръчвам пак, че то виждам, че има. Има и паста. Трябва да си взема малко пастичка. Пастичката не е добре. А как тук? Ами тя хора много взимат тия коледни неща. Поръчай повече коледни неща е. Коледни неща повече поръчвай. То взех неща. А къде е друго? О. 86. Мамо, какво става? Много хора идват. Ай, 50, брат. Искаш да дойдеш на касата малко, бе? Седи си сега. Защо? Там ти е добре си. Абе, не ми е добре. Скучно е. Да, сега. Щом казваш? Снимайте. 10. Какво направиха те? Аби, взедоха всичко. Чакай първо да взимат всичко, тогава да поръчваме. То няма нищо. Чакай. Как чакай ти? А той искаш някакви коледни неща и ще отиде. Виж. Остана, аз купих вече. Абе, аз ти казвам, чакай. Нека ме продаваш си да. Взими 40. Да им коледно на хората. 20. Бяга и не мога да способя. 7,50. 4 часа е. Ами, пусти. 5. Браво, касиера е много хубав. Абе, мълчи. Като свършаш, ще ти кажа да затвори. 5, 1, 2, 3, 4. Как ми пада? Тази паста вече не я взимат. Абе, аз ти казвам, пастата не е добре. Само я взех. Повече не я взимат. Повече коледни неща взиме. Да. Ама нека да ги продадем сега. 2,50. Остана още нещо. Ето, тук има още коледни. Колони. Тази паста. Мисля, айде, так му казвам, няма вече хора. Мари, тази колко взе? Мама. Тази нищо не взе. 10 на 2, 3.
Добре, взехме да бисквитки. Само стана ето това. Добре, всичко е продадено, затвори. Чакай, той я не знам какво гледа там. Въздух ли взе, не знам. Ползи, айде. Мора. Махнете се. Чакай, дават пари, бе. Айде, 16 и 50. Той взе някаква паста, като нямаше нищо. 8 и 40. Добре, сега поръчвам коледни неща. Добре. Давай. Чакай, добре, давай. Айде, чакай. Аз ще поръча той нещо. Поръчвах повече коледни неща. От тях повече взимаме. Аз поръчах едно нещо. Не, ще вземам. Виж аз какво взеха. Той... Шлак. Айде, още един рафт. А? Взех още един рафт. Взели? Виж. Пунга. Айде да вдигнем малко. На колко? Айде 4,28, айде. С $2. Аз ще го направя това на 3. Някак с $1-2 вдигай. Да, вече на 3. Трябва Защото си да има- подредим добре нещата. Един рафт трябва да има корени неща, другия е да има Еми, подреди ги, нахлон. Ами, взема се. Чакай, ще взема. Ама как Вземи се взема? коредните неща и сложи ги в другия рафт. Нещо... Ама не знам как се взема. На мен не ми дава. Ей, с $1 не ми стига да взема още едно. Айде, имаме $7. Чакай, аз ще взема айде. Готово.